Защо използвам Vibe? 3 причини защо харесвам Vibe. Харесвам Vibe, защото е много готино да отрежеш клиент с random request. Не може така да си поръчаш каквото си искаш. Използвам Vibe, понеже много по-бързо и лесно можеш да разбереш посоката и вайба на вечерта. Също така какво харесват хората, а и не те занимават онези досадно пияни клиенти нон-стоп. Всъщност Vibe супер много ме улеснява, защото не ми се налага да запомням абсолютно всички заявки за парчета, всички поздрави и така нататък и всъщност е адски удобно. Първо, аз съм малко глуха. Съответно, когато някой дойде и си иска песен, много често аз не го чувам. И го карам да повтори. Може ли отново да кажеш коя е песента? И той казва песента. И аз казвам не те чувам. Той отново повтаря песента. Аз казвам не те чувам или не искам да те чуя. Съответно той ми казва не може да ми го знаеш това парче. Аз като ти казвам ти трябва да се сетиш. Аз казвам може да ми напишеш или го потърсиш в Spotify или в И YouTube или така, аз мога да си видя парчето и да преценя дали ще пасне съответно на аудиторията, на цялостното настроение и дали искам да го пусна. Първо, благодарение на реквестите, които идват от хората, разбирам много по-лесно и много по-бързо какво е настроението в съответната вечер. Втората е, мога да правя за всяко едно място, заведение, различен плейлист. И третото е, че благодарение на Vibe ми се спестява неприятната комуникация с хора, които решават да подходят по неуважителен начин към диджея. Две причини защо използвам приложението на Vibe. Първо, много е удобно и лесно за нас диджеите. По този начин, сканирайки само QR кода, можеш да поръчаш най-любимата си песен. И втората причина, така както ние, диджеите, така и клиентите могат да се забавляват на максимум. Използвам Vibe, защото така всичките песни ми идват на едно място и мога да се съсредоточа изцяло върху музиката.